има дигитализация на парите и така нататък, че някой друг ще така командва парите от нашия семейен портфейл. Това със сигурност ще се случи. Бъдещето е тук, само че е неравномерно разпределено. Ноември месец тази година се очаква да влезне Central Bank Digital Currency, дигиталните валути на Централната банка на еврозоната. Ние, ставайки част от еврозоната, ще приемем тази дигитална валута, да я наречем. Проблемът на тази дигитална валута обаче е, че тя е програмируема. Тоест, в кода на тази дигитална валута е заложена възможността някой да ви дава и да ви спира достъп до определени услуги или действия, както те преценят. Да. Ако погледнем най-развитата държава в това нещо е Китай. Ма кешовите разплащания според някои ваши колеги ще намаляват постепенно. Кешовите разплащания ще намаляват, едното няма обаче общо с другото. Тоест, дори и когато ви използвате вашата кредитна карта, няма някой по средата, който да ви каже: не, вие не може да си купите цигари или... Да забравим цигарите. Не може да си купите телешко месо, защото телешкото месо има твърде много въглероден отпечатък и вие и вашето семейство вече сте оставили максималния въглероден отпечатък за годината, който може да оставите, вече трябва да си купите пилешко месо. Някой друг може да ви наложи това нещо, тъй като го има вътре в програмата на тази валута. И разбира се, в момента това звучи като научна фантастика и глупости на търкалета, но ако хората се върнат назад и гледат филма "Матрицата" от 1999 година, през призмата на 1999 година и колко не сме разбирали това, което ни разказват в този филм, и го гледаме днес, той изглежда като абсолютно реалност. А при 25-6 години изглеждаше като нещо, което ние дори не разбираме. Е голяма работа. Което е голямо. Тоест, света се движи в тази посока. Това, че ние в момента някакви неща не ни звучат някакси много близки до реалността, не означава, че няма да се случат. Добре, аз ще ви